ще екстри, бе. Аз ти казах голяма работа тук, бе. Да, наистина, така става. Какво мога да ви бъда полезен? Дай ми един стая, обаче ми дай апартамента на парламента. Президентски апартамент желаете, така ли? Само, че той е много скъп и... Заповядайте вашата карта. Желаете ли моята стаята? О, не, няма нужда, брат ми. Тя Марутка после ще ми направи. Ще ви плана е перфектен.